Добър ден на всички. Добре дошли. Комисията по регионална политика, евроинтеграция и интеграция на малцинствата и етническите въпроси в пълен състав. Поздравяваме с добре дошли представителите на общината. Те малко са колкото членовете на комисията, но не знаем да продължиме. Но сега ще разберем. За разглеждане днес са ни предоставени на нашето внимание няколко точки от дневния ред на предстоящата общинска сесия, като аз предлагам като първа точка от днешното заседание да разгледаме трета точка. Одобряваме годишния доклад за наблюдение и изпълнение на плана за интегрирано развитие на община Павликени за 2021-2027, конкретно за 2023. Имаме също тези, които са резолирани. Момент само. Не изчакате. 12, 13 и 14. Точно така. Някакви други предложения от членовете на комисията? За допълнение към дневния ред на комисията? Няма. Добре, започваме с трета точка. Одобряване на годишния доклад за наблюдение на изпълнението на плана за интегрирано развитие. От страна на общинска администрация, кой ще вземе отношение? Добре. Ами малко разяснение от ваша страна. Годишният доклад на ПИРО е изготвен съобразно Закона за регионалното развитие и правилника за прилагането му. Съдържа реквизитите, които са одобрени с одобрените методически указания за разработването му. ПИРО-то е със срок на действие 2021-2027. Това е третия доклад, който представяме на вашето внимание. Долу горе дейностите, които са в отчета на програмата на кмета, се наблюдават и в ПИРО-то, като са разпределени съобразно перата, които са в програмата за реализацията му. Ако имате въпроси по конкретните чара, да не ги минаваме на това. Колеги? Това като война и мир. Първи тон, нали? Да сметнем, че нямаме въпроси или имаме. Въпроси няма, тревожни констатации, намалява населението. Това го видяхме. Да, 23 180, 23-та, а сега просто това. Тук пише ръстът на потребителските цени постепенно пада през последните месеци. Това пада постоянно. Да. Не знам. Няма нещо, което да. Просто това ми прави винаги във всеки един материал намаляване броя на децата в училищата и детските градини и намаляване на жителите на общината. Тя си е все още тенденция, даже на ниво Европа, не само за България. Да. Че има някъде нещо сбъркано, има, не. И процента на безработица за община Павликени е много по-висок от средния за страната. По-висок от средния за страната. Да. И се получава парадокс. Фирмите нямат персонал, включително и в общинските служби търсиме хора и не можем да намерим. За БКД също проблем. Ангажираност в сивия сектор. Да. Това го няма. Значи, точно, че заключението е, че въпреки доклада, който е обучен, значи данните не са... Това е на база данни. На база данни, които са статистически данни, които са официални, вие сте ползвали. Да, са неофициалните данни. Статистически институт, земеделието и администрацията. Аз
мога да отбележа, че мое виждане, защото в годините съм се сблъсквал с тези проблеми, съм участвал в тяхното разрешаване, че напоследък и партньорството с държавата в лицето на Бюрото по труда все по-малко се осигуряват европейски пари за временна заетост и квалификация или преквалификация съвместно с общината. Помня, че имаше години, в които имаше една ангажираност на еколози, на озеленители, което е въпросът имаше и строителни работници, пътни строители, което по някакъв начин допринасяше за разрешаване на проблема с високия процент безработица или поне изкарваше част от сивия сектор на светло, защото така или иначе е обхванато от проекти. Но това, което съм мои на колеги наблюденията, че в Павликени е някакси, нали, мога да се навлека и неприятности, но е рай на сивия сектор в няколко бранша. Тези, които работят уж временно, а също за постоянно в земеделието и по-скоро обхванати в розопроизводство, храстопроизводство, декоративни растения, тези, които са в строителството основно. И това нещо не дава добра картина на отчетите и годишните доклади. Не е реално. Нереална картина и не е истинска. А всъщност, като казваме процент на безработица, като тръгнем да търсим работници, които да работят на минимална или на средна работна заплата, няма такива. Няма желаещи. Няма желаещи. Няма желаещи. Това означава, че проблема им е решен по друг начин. А капацитета на магазините и покупателната способност се увеличава. Нали? Щом търсиме увеличаване на търговията във вид на отделни подбраншове на търговски, търсиме нови ресторанти, нови хранителни магазини, значи покупателната способност расте. А всъщност отчитаме, че има висок ръст на безработица. Поне с раждаемостта може да се най-голямата загуба на града е, че няма родилно отделение. Това е... Както вървят нещата, може би... Лекарите и персонала медицински. Всъщност на практика са вече хора, които могат всеки момент да се откажат на практика. А нови няма. Така, колеги, вие ако имате нещо да допълните, евентуално, което така сега в разговора, нали, което е важно за нашата община, което се развива. Освен всичко, което е инвестирано в тези обекти, които са в подобряване на средата и жилищната среда. И не само. Да. Инфраструктура и така нататък. Имаме ли други въпроси? Значи, предлагам нашето решение трябва да бъде да одобрим годишния доклад за наблюдение на изпълнението на плана за интегрирано развитие на община Павликени за 2023. Колеги, моля за вашето мнение. За. С 5 гласа за. Сашко, не чух. За. Добре, извинявай. Така. Пристъпваме към втора точка. Тя е 12-та в представена като 12-та в дневния ред на общинската сесия. Мисля, че с таблетки ще да става по-бързо, ама аз така си мисля. Списък на общинските обекти за възлагане на подготвителни дейности с цел последващо кандидатстване за финансиране със средства от Европейския съюз, националния бюджет, други потенциални донори или за изпълнение с финансиране със собствени бюджетни средства на община Павликени за мандат 2023-2027. Така, на база нашето решение
на общинските съветници и конкретното предложение от страна на общинската администрация. Това, което смята и трябва да евентуално да получи нашето одобрение, за да... Ами, това е опита, не, понеже се чудих защо сме толкова много, всъщност аз и Ренета Илиева сме тук, защото го отворихме заедно и всъщност тя за някои от обектите може да даде, ако имате конкретни въпроси, какви са ни плановете или поне на този етап, може по-добре от мен да отговори, поне за част от тях. Значи всъщност това е опита ни да смекчим ефекта от това решение. На няколко сесии се взимаха, но общо взето в така един и същи вариант. Това е предварително одобрение, пък аз много пъти вече на различни комисии стана дума, че това отнема много време. Нали, давах примери, особено за сгради, има подготвителни дейности от рода на енергийни обследвания, на технически обследвания, когато имаш срок за кандидатстване 6 месеца и едно одобрение, нали, това ти изяжда едно 3 месеца само за тези неща и после не оставя време за качествено изпълнение на съществената работа. И това е нашата визия, нали, естествено, през времето може да се допълни. Нали, ние всъщност не казваме, може и да отпадне. Няма утре да се захванем да правим всички тези неща. Нали, ще си ги работим приоритетно с това, нали, откъде се задава възможност за какво финансиране. Но нали, това са обектите, които те всъщност са включени, мисля, че може би малки изключения има, които са и в плана за интегрирано развитие на общината и в програмата за управление. И нали сме се съобразили с това, което така не седи като индикативните програми, които ще са публикувани, още не са отворени и за селските райони. Нали, казано накратко, за какво ще се дават пари, евентуално. Да, и нали, само още нещо искам да допълня, че нали, с изключение на тези, които ще са с собствено финансиране, вероятно някои от тях ще се влязат просто в капиталовата програма, да си ги изпълняваме с наши средства. Държавата ни отпуска и целево финансиране, тези пари трябва да се вложат в нещо смислено, но всичко, което се прави по проекти, с може би някакви малки изключения, тези пари, които се дават за подготвителните дейности, когато сме го спечели, те се възстановяват. Тъй, че нали, не е нещо така да го дадем, да го инвестираме и да не му очакваме възстановяване. Нали, има някакви изключения, все пак има риска нещо да не ни финансират, нещо да не ни одобрят, но като цяло е така. Много дълго време отнема подготовката на проекти. Да, първо нали, една скица я хващаме и я даваме за нанасене, например, на междублоково пространство. Да ви дам пример, че една скица седи 2 месеца в ВИК, да нанесат подземната инфраструктура, пък оттам нататък да... Не знаем обикновеното строителство как вървят процедурите с години, пък... И после трябва да иде в РЕЗИ, в РИОС, не знам си къде, навсякъде за съгласуване, всичко отнема много време. Да, много се струва времето, когато са на лице спечелени проекти и се работи по обектите. Това просто ние го предлагаме в този вид, за да сте ги огледали, за да сте казали принципно сме съгласни и да можем точно тази така до кандидатстване, защото когато са... В повечето случаи нали, успяваме, имаме някои балове, но не са толкова много. Кажете, всички случаи ще успеем. На днешния ден точно кажете. Аз много желание. Въобще проекти, програми. Така гледаме нещата. Аз само да попитам един кратък въпрос. Оптимизиране и изграждане на достъпна архитектурна среда за хора с увреждания в всички обществени сгради на територията на общината. И долу горе каква е... Нямам партия, значи има, пак казвам, че отгарят програми ежегодно. Това е за изграждане на асансьори. Да, там където няма. Както в Стамбул, в кметството, примерно. Да, примерно.
Това е платформа. Платформа. Но те сега гледат последно Ма те са за достъпна администрация. жилищна среда, доколкото знам, аз поддържам връзка, нали, заради моята платформа с фирмата, която да. И трябва да излезе и програма за обществени здраве, национална програма, ако не е излязла. Значи скоро имаше една, но беше само за културни, спортни и нещо друго имаше. Май за музеи или нещо беше. Училища, нещо Не, за училища, но принципно пак с На дамата от агенцията, на Адапта. агенцията за хората с Да, увреждане. тя беше на хубава, пък принципно е по красива България пускат такива, нали не примерно за следващото, така или иначе, то първо е удобство за хората, второ, че нали, трябва да съобразява условията и с законодателството. Между другото има нова наредба или поне променена наредба за достъпната среда. Скоро така ми се мяна, но не ми се налагало. Седма точка. Преди съм чела. Реконструкция на търговска сграда. Това е Ами то това влачим от много години. търговската сграда на центъра. Втория етаж. Да. То е стара идея по принципа, Не, той някъде е ремонтиран, ама не е довършен. Не е довършен. И пак, нали, така имаше разни варианти. Чакаме възможност, пак ако не дойде, може и с нещо си средства. Нали, тя е добра идеята да бъде като изложбена зала, защото ние сме натрупали много материали, някъде да се изложат. И в музеи има доста, които да се виждат. И Аз за млади творци, във за връзка те. с това и да се абстрахирам, имам един въпрос, може би госпожа Таня Тодорова ще отговори. Имаме ли готов проект за води се за съоръжение това така наречения каптаж в село Стамбол, повишаване на капацитета му? Имаме ли такъв готов проект? Мисля, че не. Съм чувала за такова нещо. Има проблем с малкия дебит на каптажа, който е в село Стамбол. Водосборна, който е гравитачния водосбор. Това в началото на селото? Не, в края на селото е в... От Павликено. Като влизаш в... Не. Това е водовземането, там където е помпената. Всъщност това е каптажа на селото, където се намира в непосредствено между Михалци и Стамбул в гората. И е на високо място и там се пълни водата и после по гравитация слиза по тръбите в селото. Каптажът е много малък и започва да се чувства пролетно време и лятно време, когато си дойдат чужденците, започва да не достига водата. От кога е този проблем? От доста години, но не му е... Той има един по-спешен проблем, който е с една тръба, която губи вода под моста на Русица и има неща, които трябва да се оправят много спешно и тогава да наистина се види реалното състояние на водопровода. Аз само питам дали има, защото дали говорим за проектиране в бъдеще и евентуално... Ами, тук не сме наблягали толкова на ВиК проектите, защото те са се появили. Има там неотделна точка. Има, но те са по-така принципно така. Защото те са си по идея с приоритет и сега са влезли, нали, голям брой проектирания в инвестиционната програма. И така. Много гледаме, че е балансирано, въпреки че не виждам моето село и затова аз питам. Аз можех да попитам. Как има път, общинския път? Това е общински път, по него ходят всички коли. Има тръгва от вашето село. На дом за резидентна грижа за пълнолетни лица с физически увреждания. Опитам в квартали, да се опитва да ме ограмотявам с вашите съкращения. Ново строителство, какво имате предвид това? Изграждане на нова сграда за одобрените 30 броя съгласно националната карта за социалните услуги. Това е капацитета на услугата и за това ще ни трябва нова сграда. За втората точка, нали, сме предвидели да е в
бившия дом за деца с умствена изостаналост. Да, там са Това деменци. ОП, където в момента се намира, ако знаете, хеликоптерната площадка до Между болницата. болницата и Да, СНСД-та. Да, старата там, да. Там Да, мислите да, да правите, да. То може в движение нещо да се промени, но сега Да, това е. за сега това е. Защото идеята. тези двете неща, те от години се говори за тях и нали, със сигурност ще има финансиране и трябва да ги... Там е завършим общинска поне до собственост някаква опито степен, и още да. повече, че болницата е наблизо, Да, нали, лекарски персонал. Да. съвсем. Разбрахте, да, Удачно. аз и за четвърта точка имах и тук нещо друго така ми направи. Обособяване на обществен паркинг между улица Христо Ботев, улица Кирил и Методий, 19 февруари. Имате предвид, това е пред паметника на Вачо Кирови, дето дрифтят в момента и правят дрифтове всяка вечер, всяка нощ. Да, там е. Да. На широкото там. се чува чак у дома. Много не паркират там, да. Да. Те паркират, колиха обаче. Идете сутрин да видите какво спирачки от кръгчета, осморки и така. Там имате предвид за Там направа имаме, на такъв паркинг. да, защото не достигат местата за паркиране от страни на преподаватели, на родители, на Да, живущи, защото Да. извън Да, учебно доктор време, пак е тази болница. Кръстева, там се паркира колата и гледам се, да. Добре, благодаря ви. Това. Аз само пак да спомена, че аз като общински съветник, човек, който е ангажиран с проблемите на хората, които са пряко свързани и живеят около него, аз наистина ще търся като общински съветник и решение на този проблем, който е в самия си зародиш. Аз съм го споделял с кмета на общината, споделял съм го и с колеги общински съветници. Ние кой знае колко скъпо, като е подмяна, като подмяна на един водопровод. Не, че няма нужда на подмяна. Аз по-скоро знам, че се водиха проектанти за отводняване на селото, нали, което също... Това е вече с решението на проблема на улица 14, вече от отводняването отпадна от дневен. Да, наистина е решение на въпроса. Хората се справиха перфектно. Той беше инженерингов с пари от бедствия аварии. И през вчерашния проливен дъжд, нали, имаше една малко по-голяма лодкичка, ето пред дома. Нали, аз нали, на старото си място, но не е такъв проблема. Проблема е, че не трябва да чакаме да стане голям. А ВиК гледали ли са? Защото, нали, все пак... ВиК-то са запознати с ситуацията. Запознати са. Те ще го свършат, защото те биха могли, в принцип, ще видим и тяхните инвестиции в водоснабдителната мрежа, защото някак си малко не им се... Не, въпросът е да дадат мнение, нали, какво трябва да се направи от там нататък. Трябва да се изгради малко по-голямо. Как се нарича точно? Водосборник. Да. Каптаж. Така, по точка 12 трябва да дадем решение, което гласи да одобриме списъка и да възложим на кмета на община Павликени да организира и изпълнява всички действия по възлагането на дейности, свързани и така нататък и така нататък. С подготовка на обектите, приложение, да търсим донори и така нататък. Каквото се налага според спецификата. Да. Колеги, режим на гласуване. За. 5 за. Така. Следваща точка е точка 13. Точка 13, в която ние трябва да дадем съгласие за предоставяне на временен безлихвен заем от община Павликени на... То се води начално Народно читалище, а всъщност не е ли бившето училище, там или детска градина? Не, те си имат читалище, там... Старото читалище. Не, Аз съм там е обща резиденция. Няколко години с решение на Общинския съвет им е предоставено училището за безвъзмездно управление за срок от 10 години. Да те кандидатстват... Регистрирано читалище. Да. И там е НПО. резиденция. Ясно. НПО, читалище НПО, което да, нормално. Значи селото има 2 читалища.
Не. Така излиза. Едно читалище, на което е предоставена Базата. сградата на бившето училище. Да, вече стана ясно. Така. Аз това не знаех какво да е. Всъщност, Да. това е проект по МИГ. Да. Спечелене. Трябва да се осигурят средства за авансово плащане. Да. Това ли е Това е. казуса? Какво играе общината в конкретния случай? Общината ще им отпусне безлихвен заем. 43. Като гаранция или като... Необходими ме за... Те са си написали в заявлението, че е необходим. За почване на дейностите. Да, за стартиране на дейностите сумата представлява авансово плащане съгласно сключения договор и договори с фирми изпълнители Ета Роза и Цвет Мари. Да. 50% ли? Моля? 50% от авансовото плащане от стойността на проекта. Или как? Така ми Да. Или 40. 50. 43 хиляди на 50%. Добре. И ще бъдат възстановени на общината след приключване на дейностите До 30 дни за окончателно плащане. и окончателно плащане. Когато програмата отчетат, като им ги верифицират. Тоест фонда ще ги преведе по сметката на общината, Не. на МИГа, а на читалището. И те ще видят разлика. А читалището ще възстанови заем. Да. Има договор и запис на заповед, която ще се подпишва. И обхвала. Интересно. Те има ли проблем? Да, той е председател. Те се поднасят. Няма да гласувам. Те подписват договор кмета с Тало. Проектът е одобрен. Да. Той И се са работи. проведени, вече има сключени договори с... Има ли сключен договор с... Да, с финансираща? Да, има. Не питам. Да не даваме обяснение на друго място. Пост. Нали, на някои хора даже по 2-3 пъти им се случва. Такава е не работа. Нали, Изпълнител е. отговорна. Колеги, въпроси? Имаме ли? Аз не. Така. Ами да гласуваме. За. 5 гласа за, ама за какво? Приема За предложение. съгласие за време безлихвен заем. Нали? Защото то за... Ами да, да се налага ние да ги даваме от джоба си. Така. Последна точка от днешното заседание, тя е 14-та точка от дневния ред на сесията. А всъщност имаме едно допълнително, което е резолирано до нас, това е от болницата. Нищо, ще го разгледаме ние. Изпълнително предложение. Да. Така. Упълномощаване на представител на община Павликени и определяне начина на гласуване на извънредното заседание, присъствено заседание на Общото събрание на асоциацията по ВиК на обособената територия, обслужвана от ВиК Йорковци, което ще се проведе на 30 този месец в Велико Търново. Така, трябва да упълномощиме, т.е. трябва да госпожа Вачева трябва да ни представлява, нали така? Не, аз само значи да е кмета Представлява, но вие ще бъдете... При него това е невъзможно, Така. това е когато има възможност. Аха. Всеки ходи. Аз само вашето Това име. дето беше предния път, където нямаше представител на общината, за Да. това ли става въпрос? Да. Също. Да. Да. Така. Нищо фатално. Тогава. Какво ще се случи на това събиране на ВиК Йорковци? За това събиране на асоциацията Да. ще се гласува да се сключи едно допълнително споразумение към договора, който е, той е наречения договор за асоциацията, като
във връзка с кандидатстване на ВиК, този договор ще бъде изменен така, че ВиК да може да бъде бенефициент. Да получава средства и да организира търгове и... Да, сам да бъде бенефициент по програма Околна среда. Мисля, в допълнителното споразумение пишеш. Той ще В момента не могат, вече променят договора и там в договора вече има такива текстове, че операторът може, операторът може. Да, държавна политика. Тук става дума за нея пари, дето аз няколко пъти. И послушаха Христо Кавалски, като каза, края на краищата това трябва да стане държавна политика. Те са във връзка с регионални прединвестиционни проучвания и после кандидатстване за Горна Оряховица, Велико Търново, Лясковец и Свищов. Да, имате не 220. Това изключва Павликен. Да. Изключва Ние не Павликен, сме защото Павликен не отговаря на определени условия, на повечето условия, като основното е еквивалентните жители. Агломерация с над 10 000. Затова те са обединили Горна Оряховица и Лясковец, да могат да отговарят да са заедно и да могат да отговарят на този кръг. Тоест, ние с Сухиндол не можем да направим. Ти успяваш. Не, с общини, бе. За общините са. А те Сухиндол в асоциацията ли са? Има Да не са заминали към Севлиево случайно? Всички общини от област Велико Търново са в тази асоциация, не беше включена само Свищов, да има отделен ВиК оператор, но по-късно и те се присъединиха към асоциацията. Така. Тя всъщност асоциацията се създаде след като и Свищов. Какво ще рече това на нормален език? Кое? Какво ще рече, че Павликен се спасява поединично с проект? Да. Това ли означава? Да. Ще бъде обособен бенефициент и ще се търси финансиране за... Може да пуснат програма за под 10 еквиваленти. Кога? Тук говорим за 220 милиона. Не тук 1 милион се чудим, нали, се караме как да го разпределим, дете нищо няма. Това не е справедливо така. Аз това го видях, още те са обявили програмата. Колеги, не Още чувате януари това? месец. Още януари месец. И аз като го видях, Значи не са чули тогава Христо Кавалски. те никога не са чули, нали, това дето се пише по вестниците и а те условия ги пише държавата пак. От 10 години е тази Под политика диктовката за... на някой. От 10 години е тази политика. Асоциациите започнаха да се говорят 2014 година. Значи идеята беше големите пари да се останат в големите дружества и големите, да бъдат под шапката на държавата и да се организира. Но така се получава, че част от общините отпадат схемата на държавно финансиране и на държавно проектиране, финансиране, изпълнение и така нататък. Така, и община Павликени как би трябвало да гласува на... Предложението е да гласува за За. представители. Би трябвало да гласува въздържал се или против. Но, така, вие колеги какво? Ами, няма нищо. То принципно нямаме интерес, защото той може да има нещо, може да има нещо пък, от което и ние да зависим. Тъй, че Така. няма интерес. Ами, В режим на гласуване. да, Аз съм за. за. 5 за. Няма какво да го мислим. Така са го измислили. Имаме още една точка от дневния ред за състоянието на ВиК мрежата в болницата. Това е докладна. Госпожо Лачева, ви запозната? По-добре запозната. Аз съм запозната, но не толкова в детайли, строителни детайли. Проблем с канализационната. канализацията има Канализацията и водопровода. Не знам Тя какво иска, точно. аз го четох някъде по материалите на електронното. Не. Тя иска да се направи обследване и да мине комисия, която да види какви са пораженията, доколкото Обследване може да направят само специалисти, Да. нали, ВиК. Има нужда от Или- ремонт. Да. Да.
Аз ходих на място там, нали, го разговарях с доктор Кръстева и те обясниха, нали, че вече по вертикалните щрангове на канализацията се образуват разни запушвания, ама е нормално, тя се експлоатира вече 53-4 години болницата и според мен най-добре е наистина да възложим на инженер, Да. ВиК специалист, да направи обследване. Да. А нещо временно няма ли да Ами, да решим проблема за момента, защото... Значи тези, които са поддръжката, обясниха, че от вертикалните тръби се откъртват големи парчета, които са наслоени на стените и запушват и правят запушвания централно най-долу вече и така. Ако отдолу ремонтираме, да, нали, може временно да се закърпи работата, както се изразихме, няма да е дълготраен ефект. Сега, ако има течове, така пак теже и временно. Теч няма в момента, по-скоро запушване. Колкото виждам, че 25 чувала се изкаже. всъщност докладната не е част от дневния ред, а е внесена за разглеждане в комисията, но... Аз имам, не знам Да. Част от ВИФ-ите пише не пускай. Няма някакъв режим за гласуване тук, някакво решение от страна на комисията, но та или иначе е адресирана. Всъщност ние бяхме запознати на комисията по Централната комисия. Аз мисля, че по-скоро е въпрос на бързи действия от страна на компетентни специалисти да бъде отстранено, а пък ако е за по-широкомащабно, пропуснали са срока с санирането на болницата. Нали? Тогава можеше да... Не, тогава не можеше тези дейности, не бяха допустими. Не бяха тогава допустими. Ами, колеги, аз мисля, че комисията основно с своите задачи прямо предстоящата сесия приключи своята работа. Другото е в сферата на коментарите. Благодаря на всички присъстващи от страна на администрацията, колеги. Заседанието приключи. Някой иска още бомбан. И сега, това ще изключи.